покажем ли друго? Ще покажеш ли как сядаш сега? Ай, покажи на дядо как сядаш. Покажи го. Много е сладък. Я покажи сега тук какво има. Кажи на баба ти какво има тук на тази картина. Бейби. Телевизор. Бейби ти има. Бейби. Бейби ли баба има тук? Телевизора така ли викаш, Пина? Седни, баба, седни. Ще седнеш ли до баба ти? Айде, баба, седни. Браво. Баба, момчета. Днеска се спукахме от смях с баща му, като разгледа книжката и като каза бейби. Какво ще ми покажеш, Пили? Какво има тук? Бейби. Да, вярно. Чакай да го видим. Ето го бебито. Беби ти ви ли, Пили? Беби ти ви там. На баба ще го покажеш ли? Благодаря. Благодаря. Какво ти мама? Ух, че си хубав мъж. Сядаш. Видяхте ли какво е яко? Ама като реши да сяда сам без да са такова е по-яко, защото си отива направо. Ти си ме разсмял ли? Виж как маха с краката. Да, изключете те, ма. Я покажи как се смееш. А как се казваш? Светен се ли мама? Светеничи. На баба артиста ли си баба това? Цветен си ли има баба там? Мириши ли баба? Ще се да хода. Брум ли мама? Няма ли го баба брум? Банят. А дядо как те вози баба на шината? Как те вози на шината, дядо? Брум ли прави това? И това ли прави Брум? Дядо, защо му даш такива бръмчащи работи, че ще ги щупи? Брум ли баба това? Като ме гледаш така, как съм с фотоапарата. Какво? Дали си му го е дал? Дали му го е дал той? Смяташе, че съм точно аз. Кой ще там? Отговорност? Ли взема? Бъди ти лошата, не аз. Дай, мам.